telephone to me. If you wanna tune it to me, to me, to give a lie. This is a brush day, ne-ne-ne-ne-ne-ne. Какво били сме някога на Витошка, штрасен Витошка. This is a brush day, ne-ne-ne-ne. Или пък не сякаш съм, сякаш сня, сякаш дъл, сякаш пролет и есен. И зима, синева, синева. Бяхте с Българска национална телевизия. Благодаря ви!